Здравейте, хора! Днес ще се играем в Майнкрафт. Ще се опитваме да ставаме върколак. Ето ни го бонусния сундук. Това не така също може да си изтупа, си го взимам просто. Чупим сундука, всичко хопа. Хлябче. Сега отиваме за храница. Така. Виждам глава. Виждаме и там гора на вампира, ама на мен не ми трябва. Хопа. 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 Направо ще поведе, ако просто стана вампир върколак. Така. Хопа! Вижте как много бяга. Видяхте ли? Само ударяйки, тя вече избяга в водата. Бягат за живота си. Ай, как бъгва. Уи. Май някой в момента играе някъде и се намира. Вей, тук сега има вампири, нали? Дайте ми вампири. Те да направо атакуват. Те направо не атакуват. Да си тръгваме. Там аз вече не отивам. Без помощта на нея. Няма никъде да отивам без тях. Така. Брадата ни почти не се е щупила, ужас. И отиваме за още прасенца. Хопа. И хопа. Хопа. Така. Ако ми бяга с атаката. Ела тук. Оп. Така. Сега хопа, още едно прасенце, хопа. На 3 са не се чупи, 1, 2, 3. Не се щупи. Отивам за още прасенце. Уи, само на едно прасенце. Край вече нямаме, брат. Трябва да хапнем. И сега за камък. Всеки би трябвало да знае правилата на копайте под себе си. Аз няма да го правя, защото знам какво ще може да стане. Да паднем в лава или в пестера с крипари. Така. Така. Така, достатъчно камъчи съм си събрал. Чакайте, каква поза съм? Добре, идеално. Ти малко гледам, застанал съм в някаква странна поза. Земята в момента това не ми трябва, затова го сложих там. Така. Ой, извинете, тук малко стана лека ситуация, за малко леко не са приби тук едно нещо. Така. Тъпотия. Дайте ми храна, бе! Храня, искам храня. Така. Вижте какви тъпоти ми дава. Остана последната им палатка. Хляб, най-накрая. Поне някаква храна ни даде.
И забравих как се казва. Не дейте да правите като мене, да не си пишете, т.е. да не учите по-английски, защото вижте, сега тук писи нещо на английски и аз не знам как е, защото аз не знам английски. Знам само на руски обаче. Така. Дъски. Ой, една. Така, крафтинг тейбъл. Пръчки. И... Опа. И вече имаме брадвичка от камък. И една печка за всеки случай. Така, хоп-хоп. И имаме печка. Край. Още една. Сега трябва и тук да станем и да си опечем храничката. Аз се отида да погледна за още как се... Още има, още. Така. Това също ще ми потрябва. Това е едно специално нещо за едни крила, които даже не знам за какво са ми тези крила, да летя. Ама за да аз не умея да летя на тях, няма ги правя. Аз ще погледна какво мога да правя. Така. Сега желязо. Опа. Сега трябва... защо ли махнах земята? Ей така. Сега ще видим колко му се опекло, че ние сега ще бъдем гладни. Ето още има. Така. Още една печка ще направя. И желязото. Така. Айде, първо желязо. Айде. Вече имаме 2 желязо. И храничка. Да си подредим малко тук, че нещо разбъркано стана. Така, още и още. Вече ще ми стига за кирка. Така, айде. Още пръчки, да видим дали ще ми стига. Да, ще ми стига, бе. Даже за обувки, ама ако направим брада, няма ми стига за обувки. Аз по-хубаво да си направя не обувки, а и така хоп и хоп. Да имаме резервно. Аз ще погледна. Отново ще слезна в пещерата. Да погледнем за още желязо. Ето. Не напразно слезнах. Ой, тук вече стана страшно. Още. Край ли беше? Добре, вече можем. Взехме се още малко. Сега можем да се изкажем. Ой, става тъмно. Ой, става тъмно. Ужас. Ама ние нямаме легло. Ай, ужас съм.
Ужас сме. Че няма наблизо овце. Мале. Въй, ужас. Там какво е това? Не, това там е нещо топло. Бързо е така да се подкрепим с храна, че кой знае дали ще издържим през нощта. Да и така направим, да имаме защита от скелетите. Едни обувчици. Или не. По-хубаво. Така, да имаме засядчица. Хоп, хоп. Край, тук сме, тук сме готови. Сега става ужасно. Верно. Няма бързаме да си слагаме бронята. Имаме вече 29. Ще оглеждам да не се появяват зли мобове. Така. Айде още. Ужас. Коня. Айде бе по-бързо. Пети се по-бързо. Аз се така малко с те побягам. Опа, няма никой. Опа, и го избяга. За всеки случай някой да не пада там. Аз направя хоп. Опа, извинете. Това ми го издаде току-що малко компютъра. Той вече се е появил някакъв лош моб. Вече ги виждам злите. Другите няма да ги чакаме. Направо го взимаме. И си тръгваме. Възможно най-бързичко. Вампир. Ай, какъв си наглец. Какъв наглец. Какъв е наглец. Май си трябва да изсякам вечерта ето тук. Тук е безопасничко. Може да спим в това? Не можем. Що не го атакувате, бе? Това е зомби. Айде, прецаках всички. Зомбито и кръбата, той просто си гръмна и зомбито си замина. Не, размислих. Да. Тук някъде чух скок. Читам. Направих си кочета и си тръгваме. Възможно по най-бързия начин. Това стоне свети, бе. Това трябва да свети. Стоне ви свети. Торче тук. Опа. Стики. Я отивай при онзи там долу, не при мен.
Ай. Некои се сбиха. Ай, какви са тъпи. Ужас как се сбиха. Ужас. Майдиния беше... Да, разбирам. Бяхме минуси, но той пак се появи. Ей, там на свобода се разхожда. А на нас не трябва върколак, така че на вас ви взимаме това на вас няма ви трябва, на мен се трябва повече. И чао. Това не ми трябва. Палака. Вампира на мен не ми трябва, на мен ми трябва единствено върколак. Ужас. Това какво е там да се разхожда? Така. За стичници от върклачи, който върклак на мен не трябва. Някъде писам се разхожда върклак, не знам къде. Ти пак къде идваш към мене? Откъде ме видя ти? Ай! Зла свиня. Това е някакво страшно прасенче. Това откъде се взима толкова злини, бе? Ей! Вие сте се спрете ли? Чао! Знаете ли, кой е чао? Тук са три. Бегаме. Така, хора, тук става нещо страшно от всякъде направо ужас. Бягаме. Чините ще умрем. Вие ще ми помагате там. Избиха се там с някакъв вампир. Ужас. Ужас. На нас от всякъде просто ни влизат. Правилно ми казвам какво се случва тук. Зомбита, вампири, пак ме оцелиха. Бягаме, че сме убият. Ужас. Да си тръгваме направо този остров. Направо си правим лодката и заминаваме. Какво да се държим, отиваме некъде натам. Лодка, така, хоп. И си тръгваме. Чайте малко, хоп. Къде влезнах? Сега по-хубаво да си тръгваме, че иначе ще стане нещо страшно. Или ще наби някой, или пък някой зло същество под водата, не знам. Ама ние си заминаваме от това място. Че иначе ще бъде някакъв ужас просто. И просто си хвърчиме. Останало ни съвсем малко от опеканото прасенце и ужас. Чакай, какво е там, бе? Дано да е върколак. И ще бъде нещо гадно. Така. Чакай. Да, най-накрая. Айде. Най-накрая легалче.
Хопа, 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 хопа. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Хоп, хоп. Так, какой? Тепната става. И аз си гледа работата. Зомбите аз тук не сто. Така. Какво ли можем да намерим? Желязо имаме само едно. Какво да правим, кой знае. Ако искате, мисля вече да се сбогуваме с вас. Ако искате втора част продължение, поставете един лайк, абонирайте се за канала и от мене. Чао!